Астропланер 2025 е наръчник предназначен да ви помогне да опознаете себе си и да съществите своите мечти и цели през предстоящата година. Книгата съчетава древното знание за влиянието на планетите и зодиакалните знаци с практически съвети за планиране и самоусъвършенстване. Подходяща е за всички, които искат да разберат по-добре себе си и да се синхронизират с космическите енергии. Наръчникът е структуриран по начин, който позволява на читателите лесно да се ориентират и да използват информацията в своето ежедневие. Включено е и кратко обяснение за основните астрологични понятия и идеи за планиране на новата година с енергиите на планетите и подробно описание на астрологичната обстановка за всеки месец. Особено полезни са списъците с най-важните астрологични събития през месеца и техните тълкувания. Те предоставят насока за синхронизиране с енергията на зодиакалния знак, в който се случва новолунието, както и въпроси за постигане на по-добър вътрешен баланс, свързани с знаците, активирани по време на пълнолуние. Авторката включва и място за описание на Лични цели, наблюдения, прозрения и бележки, което прави планера още по-полезен и персонализиран. Книгата Астропланер 2025 предлага богатство от информация и практични съвети, които ще помогнат на читателите да вървят по-уверено напред и да постигат повече резултати. Със своето луксозно оформление и елегантен дизайн, изданието е не само полезен инструмент, но и прекрасен подарък за всички, които се интересуват от астрология или те първо започват своето пътешествие в тази необятна сфера.